е госпожа Искра Михайлова. Аз искам да й предоставя думата. Благодаря на областната организация на Движение за права и свободи Кърджали за това, че организира тази среща, която е част от предизборната кампания на Движението за права и свободи. Както си спомням, преди години на една предизборна кампания излезе тогава израза 7 от 7. И нищо не се е променило. 7 от 7. Аз мога да ви уверя, че нашият глас ще бъде чут там, където трябва, ще бъде поднесен, ще внимаваме, защото от гледна точка на политики всяко едно изречение има значение. Ние само заедно с хората можем да постигнем да променим икономическата, социалната, политическата перспектива за България. Искам да кажа, че тук област Кърджали е пример за подражание.